Здравейте! Много кучета, много работа. Добре, но сте вие на трепетите. Няма и тапсо. Трябва да ги да му поема. Не работя в Италия. Аз никога не взема. Ти си имаш, нали? Имам се, но никога не взимам. Да, бе, в Наталия работиш пък. Каква вида? А що си носа в главата? Има ли? Да, много рада. Не засадаме? Да ходим тук от Доваля. Пак ли да? Не, не, уйди, а нали Валя? То много е Валял, да, аз видях. Да, така здравейте. А Валя ли в центъра? При нас много малко прикапа. Той тук е за кратко, но силно. Ами никъд бидон, като видях ти гилови, викам, а какво не така бая беше? Дайте. Време. А тук слушай на месец. А, да просто... Да. Иди. И че? Оля? А. Гринго там доста. Тя да се отподържи нормално. На тя по-тво ще си дала. И той може да е здраво. Вие приместихте ли сега? Не. Имаш. Малко. На три лъча. На три лъча си. Искаш без. На тело трябва да я дадат. Чай, че взе да гледам мача, забрави да ми сте камера. Ай, тело. Ай, иди.
же, ты не мне звонишь, Мишко. Gol. Sala. Мишко, и ты не можешь раздумать, где... Тя не точно пасу и пак. А это пак засада. Рядом с другим Нику. Иначе добре я комбинираха. Чакайте там на гусе отдохнуть, ваше ты вкусно, тебе шало. Давай. Эй, браво. Эй, класса с нами, парни.
точно там бе я. Гляди, Фаніве. Ей! Баба, как бег учился рядом? Баба. Това тактическо нарушение. Нормално. Друг е въпросът, че ти отрежда да я плъде по-рано. Колко автогола трябва да се кара да разбере, че те не са отиграли такива. Да я избие. Те ще му закарат, но колко пъти е една и съща глупост. Търси топката. Зато търси топката. Номер 3, номер 2.
Айде, а, не може вратаря да спи. Венко пас. Говори за защитника, не говориш да отстрани. Какво вижда? Попреща. Маля влезе по врата. 16 номер Динара. Бива. Айде, давай, Злато. Айде, браво! Злато! Злато! Браво! Браво, 15 лева имаш! Злато, 20 лева! 15, 15. Закръгли ги, бе? Баща му дава 20. Браво, Злато! Дядо ти туши е 20. Що бе, 115. Е, дядо ти по-малко. Ще ми пострада бюджета. Той сега покара 2 гола, около 30. Ого. Браво! Хайде, давай ти докато. Браво! Хайде, за това. Хайде, ще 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 Ръката в ръката му сега. Нешел! Красота! Тя на 10 метра назад е, бе. Знаеш какво, влизат ама като ритат топката във вратата. Ама те като ни бият, няма как да... Дава, дава. Аз зато им казвам да бият. А ясен даже от тия, знаеш какво му казвам. Викам от центъра, като има, няма да я центрираш, ами ще я биеш. Разбира се. Ама като има по-добре да си е напреди, е по-добре да става на тази на нея. Не, той е по-добре да бие към вратата, той остане и ще ще е. Дай, дай, зато. Так давай, зато. Сега ще подскочи. Няма да му, да. Браво, Мунка! Да, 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 да
Рукает сразу. Малки, вече не го снимайте на пече. Спи да спиш домашните, что это? Ужас. Кой глас е сега пече? Как ме тиска, селята? Олег, какво е сега с новите учители? Петя, как е с новите учители? Как е с новите учители? Дали да спорим? Олег, нищо ръката ли? Тебя толку вас залезла, то я с утра. Браво, я скажу. Ай, Габриэль! Браво! Матя не влезла. И баки тут там! Той! Бойки за нормала, яката там, эй! Имаш ли засада? Пак от 3 метра момчето му стърпи. Той къде, откъде тръгна от центъра, ей! Що се излагаш, бе? Апи! Удар, апи! Ти гледаш и какво тигаш, бе? Ей, Мишок! Ей, Мишок! Чипе, че ти е засадя, бе? Не го знам тук. Галяк, малко, гледаш и му тя излиза, бе? Абер няма, бе. Тъй, за 10 милиона не става, приятел. Ама влезна ли тази топка? Не знам. Няма да някакъв той му чепи, гиди. Какво от едно? Ама той дига като бут с топката, не когато му подава. Той дига предварително. Айде, Жо. Айде, свърши. Миро, имаш ли засада? Имаш ли? И що? Каре, малко е такова. Той го знае. Точно, пусти кучето. Това ако го направи.
чува. Чакай, нищо не... Чакай, само ще ни трябва да свърши мача. Сега добре казваш? А, добре. Яри, Яри, бабо сте! Ей, браво, браво, виж. Браво, Буч! Браво, браво. Давайте. Вот ти си ли трябва да е. Да. Виж, ще някой набор близки да пусиш. Айде, Тео. Айде, Тео. Айде, Тео. Айде, Тео. Давай. Ти играе по-вещи. Айде, Тео. Айде, Тео. Айде, Тео. Дамо на пачило. Дамо. Браво. Браво, Венко! Нали миналия път беше болен? Беше конфузен също беше. Злата пак пробвам, нали? Не, Венко срещу локто го нямаше. А, с локто? Трох маш. Той се дяха на пътта. Давай, силу! Давай от там, да! Удари об него, да му дадат картон, да! Айде, и половин час, един пряк. Браво, пак му дам. Много сложно за изпълнение, няма да ви помогна. Нали? Браво, браво, Енделчо, е това е. Застана му на пътя той, иначе ще излима яди. Алекската ракета са върна на това. Той много бяга, Алекс. Може ли да те погаля, или как ще ми научихме? Мума, тя не ти дава да я бараш. Тя не ли ми че? Ами стига само по име може вашата къща. Не да сте дебни. Хайче, може ли да те погаля, хайче? А зависи от това, не да погаля. Няма вече. Извинявай. Тебе? Или ми реша сега на мъжкото и затова се дразни? Ма и ви ли имате куче? Да. Ай, за това ли? Може и затова да нервничи, да ми реша на мъж. Браво! Айде, давай! Ти си! Да, пускай, давай, пускай, пускай! Давай, пускай! Айде, давай удар! Айде, Злато, давай! Айде, Злато, давай удар! Браво! Браво, вътре! Айде, няма засади. Айде, сметката на бъба. Твоя бе, кой? Твоя бе. Твоя бе, твоя бе. Нещо ли? Да, злато ли? Злато е. Е, злато! Иди в кара, бъд, че нямам пари. Нямаш ли пари? И тези аз нямам от кого си да пора. Има, има. Давай, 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 има! Айде, хей! Ти си човека! Ти си! Аз ми се взето учителя. Не искам да изписвам. Той ми каза преди, а той ми каза си гледаш. То се на записа ще гледаш. Ако съм го заснил. Ама зато каза на бъдаш 60 лева. Татко! Подавай, подавай! Давайте. Браво, бе. Мина. Айде, Злато, давай. Айде. Айде,
пак вътре. Хетрик. Тя виж как са топ на кофти. Имаше един гол, но те мога отмени да. Гол е достава, то няма. Ако, ако! Браво, Ясо! Давай, че за 80 лева. Бе, той е яската, ще го вкара това. Е, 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 стига, бе! Той го убива, бе! Харсон, той покажи, бе! Отзади го спа! Авантаж трябваше да даде! Авантаж трябваше да даде сега! Той има един жил, той има един жил, той има един жил. Вътре направо е бухка. Не, бе, без картон, бе, без картон, само че авантаж. Той е вратарен флаг. Той е червен картон, бе. Или попа. Ляска, пирея вътре, бе. Браво, ай ти обеги. Айде, давай, айде ти отиси. Иди, давай, давай, бей. Ехе. Иди, други. Вратарски номер. Само, само очи. Шавади, той пари. Да само нещо, нещо, само очи. Аз съм лесен, 20 гляда, пък не съм долу мисля. Той се помъчи, ама... Браво, Етио!